Готови ли сте да се върнем назад във времето? Първият рунд е посветен на великите български ханове. Първи рунд. Жирафчета, знаете ли отговора? Кой хан е получил прозвището Страшния? Хан Аспарух, хан Маламир, хан Крум. Имате 3 секунди да отговорите. Мислете бързо. 3, 2, 1. Много добре. Продължаваме с следващия въпрос. Кой хан е известен като спасителят на Европа? Хан Омуртаг, хан Пресиян, хан Тервел. Абонирай се с камбанка и подкрепи канала ми. 3, 2, 1. А вие знаехте ли, че Пресиян е баща на княз Борис I? Любопитен факт горе вдясно на екрана. И това е последният въпрос за този рунд. Кой хан е наречен строителя? Помисли сам за секунда. Хан Дуло, хан Кардам, хан Омуртаг. Харесай за още подобни видеа. Жирафчета историци, кой е верният отговор? 3, 2, 1. Историята е важна, но сега е време за малко логика. Готови ли сте за математическо предизвикателство с слонове, жирафи и пингвини? Жирафчета, време е за втори рунд. В зоопарка има 3 слона, 2 жирафа и 5 пингвина. Колко крака имат всички животни заедно? Тик-так, времето се топи, ще сметнете ли верния отговор на време? 3, 2, 1. Отговорът е число между 29 и 31. Справихте се страхотно. Но дали сте добри следотърсачи? Време е да разпознаем следите в снега. Чии ли са тези отпечатъци? Трети рунд. Ако си експерт по снега, питам те. Кой е оставил тези следи в снега? Заек, невидим еднорог, вълк. Ако и ти си фен на подобни забавни въпроси, дай един лайк. 3, 2, 1. А знаете ли в коя посока е подскачал? А аз се чудя, кой е оставил тези следи в снега? Мравка с гипсиран крак, мечка, мамут. Снежните експерти сред вас, кое е животното? 3, 2, 1. Мечките имат ногти, които не се прибират, поради което често се виждат като ясни отпечатъци в следите им. Ако объркате това, природата ще ви се разсърди. Това красиво цвете разцъфтява през зимата и е едно от първите, които виждаме през пролета. Знаете ли как се нарича? Кокиче, снежна капка, минзухар. Кой знае верният отговор? Следите ни заведоха до следващото предизвикателство – българският език. Четвърти рунд. Това го знае всеки петокласник. Коя е липсващата буква в? Това е лесно. 3, 2, 1. Горещ въпрос на хоризонта. Кой е антонимът на думата тъжен? Весел или навъсен? Знаете, че отговарям на всеки коментар. 3, 2, 1. Знаете ли, че гелотология е науката, която изучава смеха и неговото влияние върху тялото и психиката? Да видим дали ще оцелееш след този. Кой е правилният правопис? Абонирай се с камбанка. 3, 2, 1. И последния въпрос е: посочете корена в думата ревливата. Смяташ, че знаеш верния отговор? 3, 2, 1. Готови ли сте за битка между човек и куче? А сега тези въпроси са за вас. Отговори просто няма. Пети рунд. 3 въпроса. Човекът срещу кучето. Знаете ли отговорите? Кой има повече кости, човекът или кучето? Кой има по-висока телесна температура, човекът или кучето? Кой има повече зъби, човекът или кучето? Жирафчета, знаете ли отговорите? Сега преминаваме към рунд, в който логиката ще бъде ваш най-добър приятел. Готови ли сте? Рунд 6.
Започваме с нещо лесно и постепенно повишаваме трудността. Въпрос, който не би затруднил и второкласник. Колко часа има един ден в Габон, който се намира на екватора? Това е елементарно. 3, 2, 1. Добре, това беше очаквано. Ако кола се движи с скорост 50 км в час, колко време ще й трябва, за да измине 125 км? Не се бави. Времето тича като зайче. 3, 2, 1. Най-бързата кола в света, Bugatti Chiron Supersport 300+, може да измине 125 км само за около 15 минути. Разбира се, при такава скорост трябва много дълъг път и специални условия. Продължаваме с кое има език, но не може да говори. Ха да видим. 3, 2, 1. Тига шеги, следва нещо по-сериозно. Колко звезди виждаме, когато гледаме към ясно небе през деня? Малко време ти остава, отговорът скоро се появява. 3, 2, 1. Истина или лъжа? Слънцето е толкова ярко, че скрива светлината на всички останали звезди през деня. Последно предизвикателство за днес. Можете ли да познаете държавата само по нейните съседи? Нека започнем. 7 рунд. Отгадни държавата по съседните й държави. Ето го и първия флаг. Търсената държава има за съсед Гърция. Следващата й съседка може би ще ви помогне. Търсената държава граничи до момента с Гърция и Турция. Като трета подсказка ви показваме знамето на... Дръж се здраво. Отговорът идва със скоростта на Охлюв. Северна Македония. Кой се сеща вече? Коя държава търсим? Ето я и четвъртата съседна държава. Мисли логично. Румъния. До сега търсената държава граничи с Гърция, Турция, Северна Македония, Румъния. Все още не сте отгаднали държавата? Добре. Ето последната подсказка. Сърбия. Жирафчета, коя държава търсим? Вярвам, че всеки се досети. Търсената държава е България. В канала ми ще намериш още много забавни и образователни тестове. От история и наука до логически загадки и интересни факти. Абонирай се сега и натисни камбанката, за да не пропускаш нито един нов квиз.